Твой ден се завръща след рекламите. Завръщаме се и в икономическите теми, за да обсъдим, че отново България излиза като страната с най-ниска минимална работна заплата в Европейския съюз. По-интересното обаче, че като че ли изглежда имаме най-ниска минимална работна заплата и сред повечето страни от Балканския полуостров, които дори не са членки на Европейския съюз. Темата ще обсъждаме в студиото с Елица Панева, експерт по човешки ресурси, и Преслав Райков, икономист. Здравейте на двамата. Здравейте. Здравейте. Ако искате да погледнем едни графики, с които ние разполагаме, за да влезем в контекста и в числата на минималните работни заплати, за да може да обсъдим ситуацията в цялост. Колеги, моля ви, нека да видим първата графика, която ни показва държавите с най-ниска минимална работна заплата в Европейския съюз. От юли този месец виждате България на първо място, 477 евро. След нас следват Унгария, Латвия и Чехия. Доста сериозна разликата с второто място. В същото време, ако погледнем втората графика, ще видим, че размерът на минималните работни заплати в съседните държави показва Сърбия има по-висока минимална работна заплата от България, Турция, за Румъния и за Гърция въобще дори няма какво да коментираме. Така че, господин Райков, дайте първо от вас. Кажете ми какво е обяснението. Разбирам, в Германия има по-висока заплата, обаче в Сърбия и в Турция. Обяснението е чисто и просто икономическо. Функция на икономиката и на това, което произвеждаме и правим. Не мисля, че идва от някъде другаде. Не мисля, че трябва да се изненадваме. И тук така един освежаващ разговор трябва да проведем за последните 2-3 години, в които вдигахме минималната работна заплата с идеята, че ще стане много богати. Не сме много богати, защото минималната работна заплата е функция на икономиката и отразява състоянието на икономическите процеси, на трудовите пазари. Лично според мен съвсем скоро страни не от Европейския съюз, близки до нас, визирам тук и Сърбия, ще ни изпревари с много, най-вероятно Република Северна Македония, Черна гора, страни и икономики, които много активно насочват икономическия си потенциал в правилната посока, докато ние го изпускаме, докато ние страдаме от това, че нашият пазар на труда става все по-затегнат и демографски, и чисто структурно, и знаем колко е трудно вече да осигуряваме адекватна подсигуреност на определени сектори с работна сила, което е нещо много жалко, защото изпускаме един огромен потенциал за следващият икономически цикъл, който за всички, които може би не са разбрали, започна. Госпожо Бара, като експерт по човешки ресурси, икономистите казват, че минималната работна заплата в България е ниска, защото е функция на икономиката. Ако приемем обаче, че минималната работна заплата е трансмисия към средната, въобще към средните възнаграждения, как се обяснява новонавлизащите на пазара на труда, особено млади хора, че ще получават по-ниски заплати, защото така е икономиката. Пък те искат да започнат. Доколкото наскоро гледах едно изследване, по 3-4 хиляди лева стартови заплати. Ами тук става вече въпрос не само за икономика, става въпрос за мотивация на следващите поколения. Тоест поколението Y, поколението Z няма да иска да работи за минимална работна заплата, както то няма да иска да работи, да изпълнява функциите и нещата, които прави един човек за минимална работна заплата. Ако вземем пример един оператор на машина, няма значение производство, то следващите поколения няма да искат да работят това и дори минималната работна заплата да бъде доста по-висока, те пак няма да искат, защото това не е типа работа, която те желаят. Това е едната посока. Другата посока, която е свързана с икономиката, тя е какъв тип инвеститори привличаме в България. Защото, за съжаление, ние основно привличаме фирми, европейски компании, които идват у нас, защото могат да плащат по-малко. Няма значение, нали, каква е минималната работна заплата, те просто могат да плащат по-малко. В момента, в който ние дигнем тази минимална работна заплата, те имат два хода. Или ще се изнесат някъде другаде, ще търсят по-евтини. Има ли такъв голям европейски инвеститор, който плаща минимална работна заплата? Да. Последно мога да ви кажа, предприятието, което затвориха в Плевен,
то плащаше минимална работна заплата на своите оператори. Това ли затваря? Защото няма хора? Не мога да кажа. Тя няма работници. По принцип няма работници, но и нали, всяко едно покачване за тях. Другата част, която изгледахме, това е още през 2020 година. Част от предприятията, които имат тъй наречените устойчиви работни места, те започнаха да инвестират в автоматизация. И така един завод, който произвежда неща, да кажем така, от 10 оператора остави един, защото автоматизираха системите си. Нали, покрай COVID хората не искаха, нямаше. Те намериха разрешение, т.е. все повече предприятия ще намират такова решение. Господин Райков, минималната работна заплата е най-ниската в региона, в цяла Европа. В същото време, ако погледнем към средната работна заплата, нещата изглеждат по малко по-различен начин. Особено ако погледнем средната работна заплата в София, Белград и Анкара остават далеч назад. Т.е. в София има средно европейско ниво, даже може би малко по- малко по-високо. От едната страна сме на дъното, от другата страна сме доста добре. Означава ли, например, че тогава сърбите, турците, черногорците живеят по-добре от нас? По-богати ли са наистина? Вижте, тази сегментация и в страната, която е обвързана и с минималната и средната работна заплата, в някои региони създава огромни дисбаланси. И когато повишаваме прекалено много минималната работна заплата или я фиксираме процентно към средната за страната и я прилагаме във всички региони, то тогава ще останат едни региони, в които хората, както и колежката каза, започва една чисто психологическа демотивация. Защо да работя, като мога да получавам минимална, която ще бъде почти колкото средната за региона и страната, и да си живея много добре, което е много пагубно за пазара на труда. А относно това с районирането, разбира се, че София попада в така доста по-високите нива на заплата. За това кой живее по-добре не можем да, според мен, да съдим единствено от работната заплата. Това е комплекс от прекалено много фактори, но икономическите центрове в България през последните години наистина регистрираха голям ръст. Той беше свързан и с административното вдигане на заплатите, но и не само. Той дойде и от просто структурни потенциали, които тези региони реализираха. Въпросът е, че държавата прави всичко възможно да, лично според мен, да не ги развива максимално добре, да им пречи, да не оставя те да се развиват водени от икономиката и бизнеса, да се намесва административно, нещо, което е вредно. И това повлиява нашата ефективност, нашата трудоспособност. Госпожо Борова, говорим да речем за регион като Видин. Ако за София 933 лева минимална заплата, вдигната с 30% за последните няколко години, не е особен проблем, защото твърде малко хора работят на тези заплати. Как един работодател в Видин успява да плати тая минимална работна заплата? И получава ли се, създава ли административното вдигане на заплати сблъсък между работници и работодатели на чисто икономическо ниво? Едните не могат да ги платят, другите вече казват, това е положението, ние не можем да работим за по-малко. Как се прави бизнесът там? Принципно да, защото ако погледнем нещата така, в Видин цените на услугите, т.е. мобилни телефони, интернет, цена на храната, всички тези неща имат същите цени, каквито са в София. Т.е. там няма преференциална цена, защото ти живееш в Видин и твой интернет струва 10 лева. Нали така? Т.е. хората не могат и там да живеят с тази заплата. Друг е въпросът, че работодателя, който е там, той също очевидно не може да даде по-големи заплати, не защото не иска, а защото няма толкова печалба и такава възможност. И тук се получава големия конфликт. За мен лично смятам, че липсва държавна стратегия за човешките ресурси. Тоест, ние трябва в тази държава да знаем какво искаме, когато привличаме един инвеститор, какво искаме. Той да дойде, да дава примерно заплата средна, тази заплата да се актуализира. Нали? Тогава, когато ние създадем едни добри условия и когато това нещо се прави от чужди инвеститор, то ще започне да се прави от български инвеститор. Към момента, нали, варианта стои малко така. Вижте сега, след като чуждите компании дават минимална работна заплата, аз защо да давам повече? Господин Райков, това ли е решението? Стратегически движения на национално ниво, така че да зададем курса. Доколкото ви разбрах и
идеята за диференциране на минималната работна заплата по региони, въобще привличането на инвестиции на капитал, също е част от стратегическата решение. Особено ако хванем Сърбия и Турция като най-близки примери, имат на практика национални икономически доктрини. Така е, не можем да се сравняваме наистина, за жалост, с привличането и степента на агресивност, която те предлагат към инвеститори, било то поради геополитически причини, членство в други съюзи, но трябва да правим всичко възможно, така че да максимизираме и това нашия потенциал, защото все пак ние сме членове на Европейския съюз, на най-богатия клуб в света, и ако не можем да привличаме ефективно инвеститори и да защитаваме позициите си пред този съюз, то трябва да преосмислим малко как го използваме. Относно това кой идва, той, вижте, чуждите инвеститори, те не идват, за да ни дават едни много високи заплати, и е напълно нормално да определят... И ниските заплати са конкурентни. Да определят заплатите спрямо това, което ще се произвежда тук. Важното от тях е, че привнасяме ноу-хау, привнасяме модел на работа, който в определени моменти след това се прехвърля и в наши местни производства. Малко по малко се преместваме във веригата на добавена стойност, и ако преди 15 години основно при нас пристигаха кол-центрове и така обслужване на клиенти, вече имаме сегменти, в които дори R&D отделите, т.е. развойната дейност, се прехвърля тук. И хората все повече и повече ни гласуват доверие, виждайки, че се справяме с нещо. Това е пътя. Другият път е създаването на адекватна инфраструктура в страната. Това трябва да бъде държавният приоритет, а не намесата в икономиката и в сметките на това кой колко плаща. Създаването на адекватна пристанищна инфраструктура, ЖП инфраструктура, която е тотално замряла, нека да не го крием и да го кажем. Интермодален транспорт в България е просто довичка. Ами, интермодален транспорт в България няма. Ако знаете колко е трудно да тръгне един влак от Пловдив и да стигне до някъде в Германия, Роттердам или Холандия, и да се претовари на нещо друго с интермодален транспорт, е ужасно приключение. Така че имаме достъп до сърцето на Европа по Дунава. Там също нищо не се прави, спорадични инвестиции, и то частни. Така че държавата трябва да си върши работата, за която отговаря. Създаването на инфраструктурата, за да могат тези региони, както говорим сега за Видин, да могат да привлекат чисто на пазарен принцип някой да отиде там. Никой не трябва да смята, че някой тук ще дойде да ни дава пари за нашето добро. Това не трябва да го възприемаме по този начин. Госпожо Бонева, накрая към вас няколко съвета да дадете към хората, които са на пазара на труда, хората, които си търсят работа, искат по-високо възнаграждение, въпреки това просто очакват да го получат без да направят нищо допълнително. Ами те ще продължат да го очакват, защото този проблем той не е от сега. Нали? Срива на образованието води до хора, които са, меко казано, с малко умения. Когато ти кажеш на този човек, извинявай, ти какво можеш, ответната реакция, понеже аз се занимавам активно с подбор на персонал и обучение, ответната реакция беше: престанете с вашите обучения и изисквания какво мога. Вижте каква е заплатата в Германия. Тоест, тези хора нямат нагласата и дори, ако щете, за съжаление, нали, нямат фундамента, който да бъде надграден. Ако вие имате техническо образование, завършили сте техникум, да кажем през последните 5 години, не сте се занимавали с подобно нещо, но липсват ви компютърни умения, липсват ви нови програми, това е нещо, което може да се надгради. И вие пак ще бъдете добър техник. Но ако ти излизаш от една гимназия в момента и не знаеш почти нищо, да не кажем, че не можеш нищо, то тогава какво ще се случи? Едното е, че на нас ни липсват наистина квалификация на тези хора. Липсва стратегия как те да бъдат обучени. Ама не да бъдат обучени на ангро, сега ще ги научим на английски. Еми не, няма как да научиш този тип хора. Нали, той може да има някакво базово ниво на английски, но няма да го направите така, че да може да работи в кол-център.
но ще може да си чете дисплея на машината, нали, което е важно. Защото не знам дали сте виждали, но новите шивашки машини са абсолютно тъчскрин, в който шивачката трябва да си нагласи бода, опана на конец и всичко това е на тъчскрин. Ако тя не може да си го прочете и това дори на български, тогава ще стане страшно. Много проблем. Добре. Точно. Много ви благодаря. Елица Панова, експерт по човешки ресурси, Преслав Райков, икономист. Говорихме си за факта, че България остава страната в Европейския съюз с най-ниска работна, минимална работна заплата. Чухте мнението на експертите, за това си има ясно обяснение. Важно обаче да запомним, че административното вдигане на заплатите от страна на правителство и Народно събрание не е решение. Решението в подобряването и засилването на икономиката има как. Въпросът е в желанието и в уменията. Новини, реклама, след това се връщаме в студиото.